сега продължаваме след четвъртата среща от Профайт 16-69 кг. Яни Янчев от казах, варненския клуб Вокил. Той е възпитаник на председателя и президента, би казал, на Българска конфедерация кикбокс Муай Тай Галин Димов. В червения ъгъл срещу него Драгомир Петров от Елит Файт от Сливен. Яни Янчев, какво можем да кажем за него? Той е многократен републикански шампион по кикбокс. И той също така би казал от агресивните състезатели. Доста атрактивни мачове, доста нокаути е направил на републиканските състезания. Да споменем, че предишното издание на Profight 15 Козлодуй с много атрактивна победа с нокаут, както казвате още в първия рунд. За него е съперник, да, Драго Петров, също така 26 годишен опитен боец. Яни Янчев е на 24. Той е специалист по моята. Тук виждаме, че още европейски за 2019, трети на Балканско първенство кикбокс, четирикратен републикански. Последната година много силна визитка за Драго, да. Не ги видях двамата по височина, но мисля, че сърматюрно. Имаш ли впечатление от срещи на двамата бойци? Ами... Близка категория до твоята? Ми те са близко до моята категория, да. Предполагам си, Янчев, поне се срещали тук във Варна, ако не на спаринг, поне на... Да, и със Драго също съм се срещал на спаринги. И двамата тежко удрят и доста добре се представят. Да. Като стил Яни Янчев, може ли да го охарактеризираме като файтер? Да, файтер, определено той е файтер, да. Отново рефер ще бъде Красимир Димов. Би ли дал някаква прогноза при началото на срещата? Не мога, наистина. Тоест, очакваме неравностоен сблъсък. Очакваме, да, тежък и равностоен сблъсък. Още повече пък, ето, да, тук си бил под пара определено при твоята среща. Минути преди това, да. Всичко е готово за начало на този четвърти сблъсък от Profight 16. Не издържате дваната. Да, наистина адреналин много. Да видим сега. Със сигурност се познават много добре, така че... Тук със сигурност има проучване, поне така гледам. Така, изхождайки от треньорите, можем да кажем, че един боец до някъде стила му на игра, можем да го охарактеризираме с така нрава и характера на... Да, определено. Тук залитане ли бе това или доста подхозна се, мисля, че. Но... Доста опасно бе, като познавам като менталитет Галин Димов, колко е експанзивен. Предполагам, че Янчев... Голямо влияние има треньора върху състезателя на стила му на игра. Така не познавам треньора на Драгомир Петров от Сливен, но виждаме, че е по-обран и по-спокоен като стил. Определено изчаквате двамата. Така виждаме, че единичния удар и уклони в ляво и в дясно. Няма комбинации. А сега. Не
Не е ли прекалено пасивно според теб? Пасивно е за сега, да. Но още е първи рунд. Можем да кажем, че и тактиката, като познаваме характера на Краси Киров, по-предпазливо начало и силен финал. Да. Да. Но все пак зависи от съперника. Така е, так. Доколко ти позволи да играеш. В случай и двамата не разкриват напълно за сега потенциала. Тук изглежда попадна удар. Неволно, разбира да. се. Да. Предполагам, че на теб се е случило, така не е приятно. Не, не е приятно изобщо. Колко време да, така ви трябва да се възстановите? Секунди? Еми, около 23 секунди, мисля, че е достатъчно. Така да скочиш на пети няколко да. Пъти. Изпитан метод сега. Ще опитаха се да направят някаква размяна. Доста раздвижане, драго. Ето сега точно на гонга се размениха. Предимство за някой според теб? Не, доста равностойна рунд. И тук е да, важно вече е ролята на треньора, да им дали ще сменят тактиките. Очакваш да има промяна на стила на игра на двамата? Да, определено смятам, че по-нататък ще са двамата по-агресивни. Сега мисля, че мерна Галин Димов там долу. Или се лъжа. Все пак няма как да издържи да не се появи да. Долга на своя състезател. Тук малко се притвориха да се силат. Хубава размяна. Сега и двамата по един точен удар тук. Като започнем да виждаме и комбинации. Ляв, прав, дясно, круше, лоу, кик. Това ли е една от най-разпространените или по принцип всеки си има като технически арсенал и елементи? Да, за всеки е различно. Може ли да кажем като статистика кой е най-използваният удар? Така едно. Еми, крушета най-вероятно. Не знам. Грубо казвам, сега ето опит за подсечката. Да. Тук хлъзгане бе това определено. Хлъзна се, да. Доста е опасно при тези подхлъзвания, ако... Да получи някой удар. Точно удар, те засрещне да. И тогава става лошо. Именно затова Краси Димов сега е стриктен да бъде почистен на стилката, но пък няма за следващата среща. Така, най-очакваната от теб 72,5. Да. Със сигурност ще е било всичко наред. Ще му каза, че нямаш проблеми с... усещането на пода. Този втори рунд, какво ти прави впечатление? Отвен, че се поотвориха малко. Двамата са доста по-настъпателни. А като начин на организиране на атака, според теб, кой така по-добре ги организира и ги завършва? Еми, всеки път различно. И двамата един път, в смисъл, и двамата на размени играят пак. Явно и тук всичко се решава в третия рунд. Да. И двамата подсърят хуя локите. Тук ето вкараха вече апъркът и в действие. Публиката се посъбуди така малко. Макар че няма представител на Бургас тук, но... Така, доколкото чуваше отстрани, компетентна ли е бургаската публика? Да, доста подкрепят бойците.
И тук не може да кажем, че някой нещо е... Отново неприятности за един от двамата, наистина. Със сигурност няма умисъл в тези удари, но пък случва се. Изчаква сега Краси Димов, както казвате, около 20 на секунди, за да отмине. Така, ако се повтори това упражнение няколко пъти да нанесеш непозволен удар, предполагам следва и официална забележка. Да, официална забележка. Преценява референ, сигурно. Да, и ако се продължи, вече до минус точки се стига и... Вече накланя везните в полза на съперника. Сега хубава контра тук и на двамата, добре се засрещнаха. Доста събрани изглеждат и двамата. Да, е тук отново удар след гронга. Винаги се разиграват така малко преди. Така малко ми е интересно защо бойца с сините ръкавици е в червения гъл, а обратното в другия. Както казахме, че очакваме в третия рунда да се реши всичко. Виждаме и Гален Димов. Дава указания. Не се сдържа на едно място. Да, последен отдих да видим сега кой ще е победител в този четвърти двобой. В първите два, така за съжаление, не можахме да станем свидетели на битки. Било то поради лекарска забрана, поради отказване. Предният двобой наистина в третия бе много оспорван. И сега да видим този финален третия рунд, категория 69 кг. Яни Янчев, Вокил Варна. Това е срещу съперника от... Елит Файт от Сливен, Драгомир Петров. Тук изглежда пак получи попадение да. В особените. Така виждам, че доста оживено ръкомахът от двете страни. Явно Краси Димов сега ще ги предупреди неофициално вече за последно, може би, тъй като при някои от следващите може и да, както и ти каза, да има и официално предупреждение, което може да доведе до отнемане на точки. Мисля, че няма какво се пестят, трябва да дадат всичко от себе си. Ето виждате сега една хубава размяна. Да, доста попадна коляното. Опит за второ. Разнообразно се опитват различни удари обаче. Да. Ми хубав матч правят двамата. Особено третия рунд, първият не бе от най-атрактивните, но... Пак попадна. А, добро попадение тук. Отново. Доста неприятно. Мисля, че по два пъти... Да се си квит. Да. Но лека по лека бих казал, че Драго Петров като че ли набира предимство. Да. По-точни удари по страх. Макар, че тук и с един удар може да решат всичко, но... Въпросът е да имаш сили да завършиш подобаващо, ако нямаш... Попадна тук, да, отново. Още едно коляно. Добре, добре, мисля, че тук третия. Сега се поядоса малко, ето това трябваше да стане много по-рано. Тръгнаха добре, ето това е зрелище вече. Края на третия рунд. Много добре работи Травос с колената. По-лошото е за съперника му, че пробива защитата и попадна в целта. Да.
Ами тук вече като че ли си натрупа по-голямо предимство, Драго Петров. И... Да. Още едно колено. Явно не можа да намери отговор на точно на тези атаки с колена. Да? И той се опита на два пъти с летящо коляно да му противодейства, но сега хубаво да попадна в главата. Това е още веднъж. Още едно курше, да. Еми, правят наистина зрелище. Публиката се събуди. Наистина са запазили най-доброто за третия рунд. Оп, тук. Тежко дишат и двамата, но... Еми, оживиха публиката, както се казва. Иван Янчев обаче показва и той голямо сърце до края не дава. До края точно така не отстъпва. Това определено прави впечатление на съдиите. Край на този двобой, прегръдка и поздрав между двамата. Доста хубав трети рунд. Наистина, може би най-добрият рунд до момента. Така седейки по... Как се държат двата лагера, мисля, че по-уверени в успеха са сливенския... Штаб, да. Драго Петров, както и ти каза, колената като че ли се оказаха решаващи. Да, доста решаващи се оказаха. Да. Доста попаднаха. По-изморен ми изглежда като че ли Янчев. След крайното и двамата със сигурност му да кажем, че са дали всичко. Видим сега Краси Димов, чия ръка ще дигне. Доколкото разбираме, двамата сме, така очакваме Драго Петров, да е победителя. Да, да, да. Доколкото виждам и той, така мисля. Усеща. Точно така. Единодушно за риско решение, да. Да. Ето още спортменство. Точно така. Вдигна ръката на своя опонент. Достоен. Драгомир Петров, победител в четвърта среща ProFight 16-69 кг срещу Яни Янчев в Окил Варна. Сега и двамата ще получат заслужено наградите. Малко по-голяма подкрепа имаше Драго Петров. А ето пък каква е роля на съдбата сега. Председателя на Българска конфедерация кикбокс и Муай Тай Гален Димов. Така, може би очакваше в тази среща да награди своя състезател. Той пак ще го награди, но в смисъл с второто място в случая. Но все пак като шеф на федерация трябва да е безпрестатен. Така е, да. Пак вече каквото има да казва, със сигурно ще го кажа в съблекалната. Определено. Да чуем победителя. Да, емоционално изказване на Драго Петров. И не е много доволен Янчев, ама няма как. Така е, вашия спорт трябва да има победители и победени, няма така, да. Равни срещи. Сега обаче се насочваме вече към, бих казал, най-интересната за моя гост среща. Теодор Христов от Бойо Варна срещу Доброслав Радев от Патриот Дупница. Да видим сега какво излизане ни е приготвил Теодор Христов. Рефер, разбрахте, Радослав Петров. Да видим сега какво излизане прави Теодор. Гледайки го от този ъгъл, сега ти е интересно предполага. Да, доста да. Теодор
Усетих някакви азиатски мотиви или нещо бъркам. Моля? Азиатски мотиви на твоето излизане. Не. Или... По друг начин. Така, какво да кажем с тебе, освен че си на 18 години, 187 см. Виждам, че Петър Петров е до теб. Да, Крас и другият ми треньор, също Крас Киров, да. Той предполагам, че е долу, да. Втори на световно първенство, носител на световна купа, на профи ринга 3 победи, 3 загуби, интерконтинентален шампион, носител на шампионски пояс на Касъл Гладиатор, Пафос Кипър. Съвсем скоро имах възможност да го коментираме с Краси Кирилов. Там доста обирителен бе на кипърска земя. Да. Доста добра гала се получи и там, срещу доста добър съперник. Казахме вече, ето го и твой съперник. Доброслав Радев, патриот Дупница, тренер Кирил Чакъров, европейски шампион, да, втори на световно първенство, двукратен балкански носител на световната купа, на профи ринга, 5 победи, от които 2 с нокаут. Това са, така бих казал, най-изнервящи секунди преди началото на двубоя. Ето виждам, че и Краси Киров, мисля, че вече е горе. Теб. Казва ли ти нещо в последните секунди или вече всичко е ясно? Всичко няма е ясно, нужда. Всичко е ясно, да. И все пак мотивация, надъхване. Не, че имаш нужда, но... чуваме тук и подгрепа, айде то. Чуваш ли ги тези подгрепи? Да, чува и да. До началото на мача, после вече после нищо не се чува. После изключваш и... Да. Ми приятно е определено, да. Виждаме така една много атрактивна татуировка на лявата ръка. Да. Има ли нещо послание? Не, не, няма точно послание. Просто да стрескаш съперниците, да видим сега първи рунд. Как ще коментираш, много интересно, твоята игра. Какви бяха указанията? Предпазливо начало или? Еми, от начало по-лекичко, да. И постепенно да дигаме темпото. Виждаме, че Радев се опитва и респектира сега доста силни. Хайки Куе. Тук чухме призив, отпусни се, не виждам да си много напрегнат. Не. И двамата едновременно тренерите. Разбери пак единия, другия, единия, другия. Интересно, не се вижда някой да е владял центъра на ринга? Не. И двамата стои в него, така изглежда. Да. Тук добре. Как го поразклати го леко и той обаче контрира много добре. На всяка твоя атака... Дай ми, да, първият двобой, както каза, е бил много равностоен и втория се очертава да е такъв. Да. Определеното, както казваш ти, пирамидата е в действие. Да, да, да. Въвеждаш първи, ало тук опита атракция. Браво, тук попадна, мисля, че точно в главата на Радев. Доколкото знам, не си много привържениките на близкия бой. Не. Според зависи винаги на моменти и да. От съперника също. Вече последни секунди на този първи рунд. Важно е как ще го завършиш.
край на този първи рунд. Каква оценка би си дал сега? По-спокойна обстановка. По-спокойна, първия рунд, да. Малко опипване, да видим как са нещата. Изненада ли те с нещо съперника? Не. Или точно както сте очаквали си играе? Тук сега, ако мога да се спомниш какво е казал Краси Кирилов в този момент. Ами честно ти кажа, не помня. По-настъпателен с ръцете да бъда. Внимателно го гледаш? Вече. Да. Патриот Дупница е такава един от клубовите, които нямат много състезатели на такова ниво, но винаги поддържат конкуренция. Така и нагалено ти подвикват, Теодорчо. Да. Да видим сега втория рунд, как дали ще си доволен от това, което си направил. Начало. Ай първи, Теодорчо! Ай, Теодоре! Ай, Дени! Тук подхлъзване беше това, опит за подсечка. И двамата за високо вдигнат гард, няма някой да демонстрира, да предизвиква. Значи тук очакваме да си по-настъпателен с ръцете, сега екипировката или нещо ще бъде оправено. Тук получи аркада. Аркада, ето. Тук минали ти така за кратко пресъзнанието, че може и да спечелиш така служебно? Да, не исках така да спечеля, в смисъл исках да продължа със сигурност. Така да загубиш матча. Да, не ли показахме, да, пък и така победа едва ти били ти радвала това опис. Да. И все пак победата си е победа, но... Победата си е победа, ама не... Няма си доволен. Удоволствието не е така голямо, да. Тук е отново концентриран изглеждаш така победа. Да, мисля, че не е сериозно, но ще продължи. Тук е една много хубава размяна, да, здраво. Здраво стъпих ти. След тази аркада усети ли, че съперникът ти така малко по-предпазлив в тази зона? Колкото знам, не си превържах на тези клинчове и прегръдки. Така и не цигира ги опонента ти. Гледах повече да натискам след като след аркадата. А тук хубав изкиваш, добре се измъкна. Доколко е важна играта с крака? Ами доста голямо впечатление прави на съдиите. Тук доста устремно тръгна, да не може да се спрежа, же. Тук се разменихте по един удар. Сравнително тежки. Виждам, че ти подсказват от ринга да целиш аркадата. Да, дясно дълго. Но пък, доколкото те познавам, не си от тези, които така да тотално и само еднотипно да атакуват там, където е болното място. Тук беше... импулсивно ли бе решението или бе... Импулсивно, да, на момента тогава. Много атрактивно изпълнение, да? Ами и този втори рун, така равностойно, тето сега опитва и Беквис Радев. Спя да го парираш.
Явно сходна тактика имате според мен и двамата за третия рунд. Пазите най-доброто. Последни секунди на този втори рунд. Доволен ли си сега от това, което... Да, до момента да. Разбира се, и двамата можехме да дадем много повече, но... Така се случва. Ето как Краси Кирилов. Отново може би за... За ръцете по-настъпателност или... Да. Поне това му говори за към повече да изтеглям, повече да връщам. Те, обаче в другия лагер имат пък задача да парират аркадата, да се отвори. Честно, имаш ли указания да атакуваш само дясното? Не. Това е като цел, да, но не сме оговорили, то е ясно. Да видим сега и третия рунд на тази пета среща. 72,5 кг. Теодор Христов бил Варна в червения гъл срещу Доброслав Радев, патриот Дупница в синия. Поздрав, прегръдка между двамата, точно така и трябва. Да видим сега какъв анализ ще направиш на финалните 3 минути. Научим и призави за да си по-агресивен. Ядоса е си. Много интересен призив. Нужно ли е да ти ядосат на ринга, за да много тук добър бекфис попадна? Някой път, като се ядоса, ще се променят нещата малко, да. Само че там пък адреналин може да играе да. Роля. Нормално да има повече клинчове в този трети рунд. Да. Тук пак... Подхлъзване, да. Като физика усещаш ли, че имаш още сили тук да завършиш? Да, ами се бях се поуморил малко след втория рунд. Доста се фърлихме и усетих малко хумора. Да. Доста по-активни бяхме миналите рундове. Да. Но все пак не играеш на максимален риск, тук вижда, че атаката е... Да. Виждам сега Краси Кирилов ти дава съвети. Сега... Попадна Бекли за... Да. И също беше тръгнал в атака. И тук вече се решаващи секунди, кой кого. Виждам, че от... Лагера на противника ти постоянно за перка ти дават съвети. Такова питане едно летящо коляно не се получи. Е да, вижда, че сте уморени вече тук и двамата. Да, определен. Много обранен съперника ти, такъв да. Компактен, да. Аплодисменти и за двамата. С две думи, как видя двобоя сега? Доволен ли си или може и по-добре? Много повече му е, много повече наистина. О, да кажем, че не е най-силният ти матч със сигурност. Да, определено. Виждам как се радват в лагера на Дупница, Доброслав Радев.
Аз Кирил спокоен, обран. Той да. Не издава емоции. Не показва никакви емоции, да. Очакваш ли да ти вдигнат ръката тук или? Да. Е, тук е най- така, неприятният момент. Видях физиономията ти. Това вдигане на ръце означава, че не си съгласен, нали? Не съм много отворен, наистина, да. Скромен в изказването си, Доброслав Радев. Тук е доста интересен диалог с треньорите на Патриот. Какво си казах, ти помниш ли? Еми, казаха, че са доволни от мача, че им хареса всичко, че доста атрактивен мач направихме. Но са по-доволни, че тех не се задате да победил. Да, естествено. Еми сега, какво става? И втори път не може да вземем реванш. Така очаква, е, да. Че очакваме третия сблъсък. Ще видим за третия сблъсък, да. Вече и пък си двойно по-амбициран да, да стигнеш до успеха. Все пак да кажем, че победа Доброслав Радев, но мисля, че една така добра стъпка и добра подготовка към световното в Сараево.